С нашето решение получавате комплексно правно съдействие, което обхваща широк спектър от услуги. От регистрация на дружество, фирмени регистрации свързани с данъчни задължения, GDPR, смяна на седалище и предмет на дейност, до целия процес по получаване на синя карта и други разрешителни за работа и пребиваване. Изготвяме договори, съобразени с вашите интереси и в пълно съответствие с законовите изисквания. Независимо дали разширявате дейността си или сте фрилансър, вие се нуждаете от доверен партньор, който да ви носи добавена стойност и разнообразие от услуги. Богатото ни портфолио от решения работи за вашия бизнес по всяко направление. SB Compliance. Доверете се на опита!